much, and we are very pleased to welcome this hockey team from Montreal. Лично господин Христо Апостолов, кмет на район Красно село, е ушел да поздрави участниците в днешните срещи и да подари подаръци на всички един от участниците. Please welcome Mr. Apostolou. Разбира се, с предстоящия национален празник, който е най-големият български празник. Радвам се, че гостите от Монреал са именно тук. И съвпадението е, че съвпада с нашия национален празник. Поради тази причина ще направим подаръци, да запознаем гостите какво е за нас 3 март. Пожелавам всички ви приятно гледане и успех на състезателите. Welcome to the team of Montreal and also due to our national holiday wants to give you some rewards in order for you to get to know to our tradition and to get to know to our biggest national holiday. We hope that you all enjoy the game tonight and wish you all the best time here. Тренировския състав. Ай, стрели, стрели. Ами, виж, той му крадеше за това.